значи, всъщност има първо и второ място. Няма трето място. Децата, които са втори подгласници, са с равен статут като победители от конкурса. И така, значи, втори подгласник в конкурса Красивите деца на Русе се присъжда на Радост Карусева. Да. Заповядайте, само ще помоля на нашия главен спонсор и съорганизатор наградата на детето. Чакай да видим. Наградите са осигурени от Заповядай. Една хубава възглавничка. за мен и мама. Алеле, какво имаш, мамоче? Жабка. Да. Другият втори подгласник, Даян Делева. Заповядай. Стой мирно, бе. Наградата са. Теб една жаба. Възглавничка. Жабката. Да я гушкаш и да нанкаш на нея с батко. Така е лице на първи тур. Клава Балкаджиева. Заповядай. Вземи го, бабе, вземи. Мисля, малко съм вземи. Ей го, бабе. Ало, ето че огъваш, бе. Ето ти една рибка на тебе. Да я гушкаш и да нанкаш на нея. Гушки, бе, гушки. Яхва няма. Я гушки, бе. Заповядай. Дай, бабе, ще дръжа и ти я гушкай. Дай мама да ги прибере. Стейте с дъвка сега. Добре, дай е така. Айде. Чакай. Айде, мама ще беше много голяма. Дай да приберем баби дъвките. Сега дръжа. Стой ми, реши. Сега да снимай, Ще баба. ходиш напред сега.